Здравейте, хора! Тъкмо си гледах Бас Сандър от другата стая и си помислих, по-добре е да снимам трета част. Сега имам две. Сега ще изям с череша, да го прибера в фризера. Това са ледени близалки от вчера. По принцип ги купих, защото трябваше също и да ги сложа в фризера, за да замръзнат. Взех ножица, сега ще го отворя. Май няма да стане толкова лесно, колкото си мислех. Ето, отворих го тук. Много е хубаво с череша, пак да кажа. Много ми хареса и давам 9 от 10. И ако искате още такива видеа, се абонирайте. Абонирайте се и лайкнете за част 4. Чао! Обичам ви!